Ами... Ние ще запеем, ще запеем песента и цялата кочина. Ша-ла-ла-ла-ла, о, жълта кочина. Ша-ла-ла-ла-ла, жълта кочина. Катериската велка се качила на табелка и набежала мотив. Локомотив! Славрев слага точка на напрежението. Първо докосване на топката на Толи Тодоров. Румен Горанов. Към Явор Въндев, който гардира добре и подава. Удар на Явор Въндев и това е 1-1. Страхотен гол на Явор Въндев. 1-1 в тази 75-та минута. Явор Въндев в прегръдките на своите съотборници само при 10 минути като че ли предизвиках съдбата, като казах, че се разписва във всяко едно от дербита, така че четвърти гол за Явор Въндев в четвърти матч на Пловдивското дерби. В тази 75-та минута Локомотив се връща в играта. Страхотен изстрел с левия крак на Явор Въндев. Ще видим на повторението как стана това попадение. Помълчаха се трибуните на стадион Христо Ботев, затова пък сектора за гости е в своя вихър. Почти сам си го изработи Явор Въндев този гол. Гардира много добре топката. След това се пласира чудесно и не остави никакви шансове на Лилчо Арсов. Ето, уважаеми зрители, вижте на повторението. Пасът на Герасим Заков към Явор Въндев. Страхотно воле. Никакъв шанс за Лилчо Арсов. Това внимание, 86-та минута. Дуспа за символичните гости. Румен Горанов засилва се. Румен Горанов удари гол. 2-1 за Локомотив Пловдив. Локомотив Пловдив успя да обърне резултата от 0-1 до 2-1. 86-та минута. Радост за сектора, където са черно-белите фенове. Страхотна игра на черно-белите последните 10 на минути. Възползваха се от
получава се рикошет. Василев игра спокойно този път. Бошков. Има решение, но не гледаме. Футболистите на Локомотив бурно приветствани от близо 8-9 хилядата публика на стадиона в квартал Лута се появяват на терена. Ето ги и каналчетата. След малко ще разберем дали има смени в двата отбора. Поне аз не видях да загряват съблечени резервни футболисти на полувремето, но това ще разберем след малко. Антон Гено, да ви кажа, не ръководи мача, справи се добре. Габровец нямаше, но кой знае какви грижи с поведението на играчите на двата отбора. Показва 3 жълти картона. Един от тях обаче беше за това, че Далибаши се реализирането на втория гол и се облече в рамелката, така че общо взето коректно игра всички условия за дерби матч, с изключение на това, че футболистите на Ботев за пореден път казвам много по-место. Вече са някакви подаване на Антон Гено за Тимоджиев. Даксон. Пусна да го вака на по-добре. Това беше грешки и си гол. Открива резултат. 1-0 за състава на Локомотив Пловдив. Каза ви, че Даксон не бива да бъде допускан да бъде близо до наказателната. Грешка на Павел Станев и това ще бъде 2-0 за Локомотив Пловдив. Уникална грешка на вратаря Павел Станев, който повери топката на Митко Илиев. Не се забави капитана на Локомотив, подаде към Павле Далибашич и само за 3 минути Локомотив Пловдив прави резултата 2-0. Близо час масата на терена на стадион Локомотив. Милутинович към Далибашич, отново Милутинович, добро разиграва на Даксон, може и да бие от тук. Удар на Даксон, много тежък удар. Станев още избира топка на Димитър Илиев и 3-0 за състава на Локомотив Пловдив. Отново Павел Станев с гол на вина. Хиляда хулигани, хиляда чернобели, ела ли бодре по двора на Стоянов? Айале, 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 оле, оле! Шалена кочина, шалена, жълта кочина, шалена, жълта кочина, шалена, жълта кочина,
Жълта кочина!